Представи си, че първите 5 минути след събуждане могат да определят дали ще спечелиш 5, 10 или дори 30 допълнителни години живот. Звучи невероятно, нали? И все пак това е плашещата реалност. Почти всички възрастни хора не осъзнават, че сутрешните им навици тихо съкращават продължителността на живота им. До края на това видео много възрастни хора по целия свят могат да изпитат замайване, опасни спадове, проблеми с кръвното налягане или внезапни загуби на памет, само защото са пропуснали една жизнено важна стъпка от сутрешната си рутина, особено в първите 30 секунди. А шокиращото е, че изследванията показват как един конкретен предмет и един конкретен сутрешен навик могат да защитят мозъчните клетки, да забавят процеса на стареене и да намалят риска от множество заболявания. Но много малко хора знаят как да го правят правилно. Помисли за скованите стави, умствената мъгла сутрин и усещането, че краката ти са като тежки блокове, когато за първи път станеш. Нищо от това не е само резултат от стареенето. И не, това не означава да харчиш пари за скъпи прахове или да се мъчиш с сложни парчета месо. Всъщност, проучване от 2023 година установи, че добавянето на само 25 грама цели, добре подбрани протеини всеки ден подобрява запазването на мускулната маса с 28% при възрастни хора. Още по-забележително е, че тези резултати са постигнати без тренировъчни програми, без добавки и без хирургични интервенции. Стъпка 3 е тази, която повечето хора правят грешно и която може да е ключът към обръщането на годините на мозъчно стареене. Истината е, че почти никой не го прави правилно. Преди да започнем, задай си въпроса: кое е първото нещо, което тялото ти усеща, когато се събудиш, и какво би искал най-много да подобриш сутрин? Ние четем и отговаряме на всеки коментар с персонализирани съвети. А сега нека преминем към стъпка 8. Не я подценявай. Изглежда незначителна, но активира цялата ти здравна система. Събуди се, без да ставаш веднага. Нека се съсредоточим върху този подценяван, но потенциално животоспасяващ сутрешен жест. Избягвай да ставаш рязко в момента, в който отвориш очи. Тялото ти все още преминава от сън към будно състояние. Кръвното налягане е ниско, сърдечният ритъм се настройва, а мозъкът ти все още не е калибрирал равновесието и ориентацията. Рязкото изправяне или ставане може бързо да наруши кръвообращението, да причини замайване, загуба на съзнание и дори случайни удари в мебели. Проучване от 2021 година показа, че възрастните хора, които остават неподвижни от 30 до 60 секунди след събуждане, имат с 41% по-малко случаи на сутрешно замайване и спадове в кръвното налягане. Ето какво да направиш. Остани по гръб веднага след събуждане, леко помръдни пръстите на ръцете и краката, премигни няколко пъти, след това бавно протегни ръцете над главата си. Не за да се събудиш, а за да сигнализираш на нервната система, че тялото преминава в будно състояние. Поеми дълбоко въздух и брой до 30. След това се обърни на една страна, преди постепенно да се изправиш в седнало положение. Сутрешната прибързаност е като спринт без загряване. Прекалено бързото начало на деня натоварва кръвоносните съдове, сърцето и мозъчния ствол, който управлява равновесието. След като този навик се изгради, ще забележиш забележима разлика. Стъпка 7 започва в устата и често се пропуска. Преди да погълнеш каквото и да е, рестартирай оралната химия. Храната или хапчетата не бива да са първото нещо. По време на сън в устата се натрупват бактерии, киселини и възпалителни вещества, а поглъщането им без предварително почистване залива червата и кръвта с токсини. Бъди внимателен, когато купуваш продукти. Избягвай купешката рикота, която съдържа гуми, пълнители или консерванти, защото те понижават качеството на протеина и затрудняват храносмилането. Винаги избирай прясна рикота от пълномаслено мляко с минимален брой съставки. Ако имаш непоносимост към лактоза, започни с много малки порции. Рикотата съдържа по-малко лактоза от много други сирена, но все пак може да причини лек дискомфорт. Веднага след като станеш, отиди до банята. Преди да ядеш, да пиеш или да си миеш зъбите, започни с 30 секунди жабурене с кокосово или сусамово масло. Изплаквай нежно, не агресивно, след което изплюй в салфетка, а не в мивката. След това използвай стъргалка за език. Накрая изплъкни с топла вода и измий зъбите си. Тази проста промяна намалява възпалението, премахва лошия дъх
и подобрява усвояването на хранителните вещества от закуската. Ще забележиш резултати само след няколко дни. По-малко подуване, по-чист език и по-леко, по-ясно усещане в главата. Стъпка 6 е следващата и е точно обратното на това, което правят повечето хора. Ще усетиш разликата в костите си. Добре, отложи кафето и първо събуди ставите си. Повечето хора скачат от леглото и отиват директно към кафемашината, но за възрастните това е точно обратното на това, от което тялото има нужда в първите 20 минути. Ето защо. Кофеинът стимулира адреналина и свива кръвоносните съдове точно в момента, когато кръвообращението ти тепърва започва да се активира. За да превърнеш това в ежедневен навик, разпределяй едамаме в малки пликове за фризера. Настрой аларма на телефона си, за да не пропускаш времето за тази закуска. При тази храна, постоянството на приема на протеин е дори по-важно от количеството, което консумираш. Сега, след като разгледахме една храна, която укрепва мускулите отвътре, нека преминем към следващата опция, такава, която променя вида и усещането на мускулите чрез движение. Вместо кафе тялото ти се нуждае от движение. Не говорим за кардио или тежки упражнения, а за серия от упражнения за активиране на ставите. Ето какво точно да направиш. Кръгове с глезените. Седни на ръба на леглото, повдигни единия крак и бавно завърти глезена 10 пъти по часовниковата стрелка и 10 пъти обратно. Повтори с другия крак. Кръгове с коленете. Застани изправен с крака на ширината на раменете. Сви леко коленете, постави ръцете върху тях и бавно ги завърти 10 пъти във всяка посока. Отваряне на тазобедрените стави. Застани изправен, повдигни едното коляно, сякаш маршируваш, след което леко завърти крака навън в кръг. Повтори от 5 до 8 пъти от всяка страна. Повдигане и въртене на раменете. Повдигни раменете към ушите. Задръж позицията за 2 секунди, след което ги завърти назад и надолу. Повтори 10 пъти. Наклони на главата. Бавно наклони главата наляво и надясно, след това напред и назад по 5 пъти. Между всяко движение прави кратка пауза. Тези движения стимулират синовиалната течност, естествения лубрикант, който защитава ставите. Само от 3 до 5 минути са достатъчни, за да достигне кръвта до пръстите на ръцете и краката. Ще усетиш по-добра стойка, коленете няма да пукат. А когато изпиеш кафето си от 30 до 45 минути по-късно, енергията ти ще се повиши, вместо да спадне. Стъпка 5. Постави босите си крака на земята и рестартирай вътрешния си баланс. Ако се събуждаш с усещането, че стаята леко се върти или че умът ти работи по-бавно, причината не е липсата на сън, а вътрешната ти ориентационна система. Когато купуваш кисело мляко, избирай само марки, които ясно посочват активни култури на етикета. Тези полезни бактерии подобряват усвояването на протеините с 25%. Избягвай гръцките кисели млека с пълнители като нишесте или желатин, които разреждат концентрацията на протеини. С качествено гръцко кисело мляко мускулите се запазват по-добре през нощта. Сега преминаваме към петата храна – източник на колаген. Това е богат на колаген костен бульон. Когато се приготвя от говежди кости, варени в продължение на 24 часа, той осигурява два специални аминокиселини – глицин и пролин. Те са градивните елементи, които възстановяват съединителната тъкан, структурите, които здраво свързват мускулите с костите. След 60 годишна възраст, тялото произвежда приблизително с 50% по-малко колаген. Следва стъпка 4, която бележи повратен момент, защото сега най-накрая ще дадеш на мозъка точно това, което иска. Подхрани мозъка си преди стомаха. Това просто решение ще определи колко бързо или бавно ще остарява мозъкът ти през следващите 24 часа. Преди храна, пасти или екрани, мозъкът ти има нужда от едно нещо – хидратация плюс гориво за невроните. Ето науката. По време на сън губиш почти 1 литър вода чрез дишане и изпотяване. През нощта мозъкът леко се свива и става по-малко електрически активен, докато не бъде отново хидратиран и подхранен. Проучване от 2021 година показа, че по-възрастни хора, които изпиват около от 500 до 600 мл вода с стайна температура веднага след събуждане, постигат с 23% по-високи резултати на тестове за памет и внимание само 20 минути по-късно. Хидратацията е само началото. Какво всъщност иска мозъкът ти след това? Електролити и естествена глюкоза. Не рафинирана захар, а гориво, което невроните могат реално да използват.
Ето какво да направиш. Разтвори 1/4 чайна лъжичка розова или морска сол в топла вода с капка лимон и я изпий бавно, след което изяж няколко парчета плод, като банан или боровинки, само за да прекъснеш гладуването с чиста енергия. Това подготвя нервната система, стабилизира нивата на кортизол и прави усвояването на лекарствата по-предсказуемо. Сега следва стъпка 3. Стимулирай мозъка си, преди да го отпуснеш. Повечето сутрешни рутини се фокусират върху дълбоко дишане, тишина или разтягане, но за възрастните истинската опасност не е стресът, а недостатъчната стимулация на мозъка. Ако мозъкът не бъде предизвикан в първите 30 минути, когнитивната скорост започва да намалява за целия ден. Това е още по-критично след 60 годишна възраст, когато възходящата ретикуларна активираща система, частта от мозъка, която регулира будността, става по-малко чувствителна. Обзор от 2023 година показа, че възрастни хора, които се ангажират с мозъчна стимулация сутрин в първите от 20 до 30 минути, подобряват скоростта на обработка, паметта и времето за реакция с до 32%. Тук грешат повечето хора. Те стимулират мозъка си с екрани, които отклоняват допамина и оставят ума изтощен след час. Други разчитат на пасивна стимулация, като фонова музика или леки разговори. Какво да направиш вместо това? След хидратацията и движението отдели от 3 до 5 минути за активна умствена задача. Кръстословица, просто пъзел приложение или прочит на кратка статия с концентрация. Ще забележиш, че си спомняш имена, срещи и истории много по-лесно. Стъпка 2 затвърждава тези ползи, използвайки нещо, което тялото ти така или иначе очаква. Синхронизирай дишането си с сутрешната светлина. Този необичаен метод бързо стабилизира енергията, настроението и хормоналния баланс. Тялото ти функционира според циркадния ритъм, вътрешния 24-часов часовник, който контролира съня, апетита, вниманието и дори имунитета. Това, което рестартира този ритъм сутрин, е светлината. В комбинация с дишането ефектът се усилва. Проучване от 2022 година показа, че възрастни хора, които практикуват излагане на светлина заедно с водени дихателни упражнения, подобряват настроението, мотивацията и концентрацията си с 31% само за 2 седмици. Ето грешката, която повечето хора правят. Отварят щурите и тръгват. Или правят дихателни упражнения вътре, без естествена светлина. За да рестартираш наистина мозъка си, имаш нужда от двете едновременно. Застани до прозорец или излез навън. Гледай към небето, не директно към слънцето. Вдишай бавно през носа за 4 секунди. Задръж дъха за 4 секунди. След това издишай за 6 секунди. Повтори 6 до 10 пъти. Това укрепва блуждаещия нерв, ресинхронизира ритъма на кортизола и стимулира серотонина, хормона, който подобрява настроението. Представи си как чупиш яйца, без да напрягаш пръстите си. Как разбъркваш, без болка в китката и как повдигаш тигана с една стабилна ръка. Това са подобрения в ежедневната сила, които се появяват, когато мускулите получат биодостъпни протеини, които могат реално да използват. Истината е, че много хора, включително и възрастни, не се нуждаят от повече хапчета, добавки или почивка. Те се нуждаят от правилните сигнали, подадени в правилния ред, в правилния момент. А този момент е сутринта. Тези 8 стъпки могат да рестартират мозъка, да възстановят равновесието, да намалят възпалението, да освежат паметта и да стабилизират кръвното налягане. Затова утре започни дори само с една стъпка, дори ако тялото ти се съпротивлява в началото или ако имаш същите навици от 40 години. Защото тази рутина не просто променя начина, по който се чувстваш, а може да повлияе на това колко дълго ще живееш, колко ясно ще мислиш и колко уверено ще се движиш.